Време е да поканя на кафе най-известния арменец у нас, изключителен продуцент и преден приятел Магърдич Халваджан. Чак пък, така мисля аз. Да си втосам. Студиото много голямо. Много бе, гледай колко голямо. На камери, между другото, през камерата не изглежда толкова голямо, като дойдох на живо и тук може някакво друго шоу да спретнем. Нещо с танци, циркови номера, има пространство на всичко. Мисли. Добре, посрещаме се с Тото. Въобще всичко Тото е... не чуваш, Маги. Това и аз не чувам много. Нали знаеш, оня дето гида, дето казал с арменската група, дето бил на Ниагарския водопад. Ако замълчите, малко ще чуете и шума от водопада. Не искам да замълчаваш никак. Бяхме заедно малко лятото. Горе-долу знам как мина лятото ти, как започна сезона. Добре ли е, напрегнато ли е телевизионния? Аз в момента съм се отдал основно на кино, да ти кажа. Виждаш, че X-Factor няма тая година. Ама да, аз, нали знаеш, че Шилов турба не стои. Да, се занимавам с филми и с сериали. С това се занимавам в момента, за чужбина. И ми е, как да кажа, доста интересно. Той пазар ти стана малък, така да се каже. Той ми е малък много отдавна. Въпросът е, че не е лесно да излезеш на големия пазар. И се иска доста работа, доста добри идеи, доста комбинативност, за да могат да се случат нещата. Обаче аз, понеже от време на време знаеш, че хода лекции, чета на студенти и на студентите винаги им казвам, им го повтарям, им го набивам в главите, че няма невъзможни неща и няма нещо, което ако искаш да направиш, то да не се случи. Просто ако не се случи, значи не си намерил правилните начини. Значи в тебе е вината, че нещо не се е случило. Така че моята дебела глава ме бута в тая посока и трябва да ти кажа, че миналата година, ти знаеш, произведахме три филма, продаваме ги много успешно. В момента имаме проекти за два и три сериала, по които работиме, и искам да ти кажа, че се чувствам толкова добре от това нещо, защото правя това, което обичам. Знам, че е така, но не знам дали приятелите и близките се чувстват толкова добре. Защо? Чакай малко, атакуваш ме. Ами сега ти ще ми кажеш, защо преди 30 на години влизаш в този бизнес, горе-долу сега, плюс минус, но промених ли през това време реда на приоритетите? Работа, семейство, приятели. Как са подредени днес? Ако влезеш в телевизионните архиви от преди 25 години и поровиш мое интервюта, да видиш, или вестници, аз между другото така скоро гледах едно мое интервю от преди 20-тина години, много се смях. Забелязах, че философията ми не се е променила като цяло. Тая любима чалга дума като цяло. Забелязвам ли си, че всички като цяло? И също, ако трябва да съм честен, сякаш обаче, се подразбира, че не трябва да си. Знаеш ли кое се е променило? Единственото, което забелязах, тогава отговарям супер тъпо на един въпрос на един журналист, който ми казва, какви са ти приоритетите в живота. И аз казвам, на първо място ми е работата. Съжалявам, че трябва да го кажа, но работата ми е на първо място, защото мене това ме бута напред, това така ме кара да се чувствам жив и така. Днес? Сега, ако ми зададат този въпрос, имам зададох много... Зададох ти как си подредил приоритетите сега. Много други неща с годините човек осъзнава, че са по-важни от работата. Но аз съм човек, който винаги се опитвал да пази баланс. Защото ако прекалено много наклониш баланса в една от двете страни, независимо коя е, нещо ще пострада от двете неща. Ако обръщам прекалено много внимание на семейството ми, няма как да не ми пострада работата. Ако прекалено много внимание обръщам на работата, няма как да не пострада семейството. Опитвам се да пазя баланс. Ако питаш кремена, баланса винаги е по отношение на работата. Но в моята глава това не е така. Опитвам се да обръщам внимание. Внука е, между другото. Жестока история. Виж, сега там нещата са говориш много сериозен приоритет. Говориш ми само за семейство и работа. Аз те попитах как ще подредиш семейство, работа, приятели. Иначе до тук разбирам приятелите кучета ги яли. Затова ти предлагам я да видим един твой приятел направо какво сега ще ни каже. Здрасти, Маги. Познаваме се от много години. Ако не се лъжа от 15. Много сме се общували. Много лични неща съм ти споделял. Знаеш абсолютно всичко за мене. Много мои проблеми се разрешавал, на много мои въпроси се отговарял, но не можа да ми отговориш на един единствен въпрос. Маги, а диск има ли? Обичам те, но ще пострижа.
Какво искаш за този човек да ти кажа? За човека всички знаем много неща. Да, каза, че си преден приятел, както аз мога лично да кажа и вярвам, че е така. Знаеш много негови неща, всичко ти е споделял, така. Диск има ли? Какъв е този диск, че и на мен ми стана любопитна цялата тая история? Когато Митко си купи първия джип на времето и отидахме заедно в Италия, и той през цялото време си мислеше, че неговия джип, навигационната му система, защото бяхме в Италия и всички трябваше да се намираме с навигационни системи, той си мислеше през цялото време, че неговия джип, навигационната му система е с диск. А той не беше. Той беше вече от ново поколение, когато дискове няма. Виждаш един диск, който вкарваш вътре и на този диск пише Италия. Примерно и вътре е карта на Италия. И той не спря да го търси този диск през цялото време. И аз през цялото време му обяснявах, че Мите, няма диск, твоята кола е така. И един ден тръгваме на ресторант и аз му казвам, вкарай си там това, координацията. В това и ще намериме при ресторант. И той се обърна и вика, ма няма го диска, диск има ли? Той още не беше разбрал. Той не спря да го търси този диск и оттам тръгна. Това сте спирах да го базикам на тема диск, защото между другото Митко е доста скаран с техниката. На него му трябваше много време примерно да си купи смартфон. Той си беше с уния телефон и с копчетата. И аз си спомням какво убеждаване беше да вземе да смени тази система. Сега не си го сваля от него пуска. А сега е демоносно с телефона. Ами това е, нали знаеш, ако го държиш в затвора и като го пуснеш, той вече като отвързан. Той сега откри света на интернет, Митко. Каза, че ще те постригва. Това са глупости. Кога последно си бил с къса коса? В казармата. Манула номер бяха ли те обръснали, както си му е редът? Разбира се, мисля, целта на казармата, когато влизаш първия ден, е да ти пречупят характера и да ти вземат свободата. Значи това е номер едно, за да можеш да разбереш, че като си влезал вътре, вече няма 6-5. Първо това започва от постригване на косата. Нула номер те постригват и оттам нататък ти взимат идентичността ти, ти ставаш един от стадото, всички сте еднакви. Аз първия ден това беше най-нелепото. Ти разбираш ли как те вкарват с още 300 човека, никой не познаваш с голата глава, всички са еднакви. Седиме в един строй и аз съм си бръкнал в мония въшкарница, уния гадни дрехи, и аз съм си бръкнал в джобовете и седиме в строя. Идва един и вика, редник, и аз... Той ми каже, що стират сете в джобовете? И аз викам, не знам, и си ги вада. И той каза, отиваш, пълниш си джобовете с пясък и ги зашиваш. Така ходих един месец. Това са пълни джобове с пясък, защото си бил брък. Значи, казармата е... Да те унижи, да те смачка. И всъщност, тя има много минуси, но има и плюсове. Плюсовете са в това, че в крайна сметка ти се научаваш, че живееш в едно общество, в което ако не си дисциплиниран и ако не спазваш определени правила, си довиждане. Те подцениха там в казармата, че аз все пак идвам от цирково училище, където дисциплината я бях научил аз много добре. И ми беше всичко ясно, така че аз проблеми в казармата не съм имал, защото много бързо разбрах какви са правилата и оттам нататък by the book. Айде сега да видиш един друг твой приятел, който аз знам, че сте много близки, но предполагам, че ще изненада за част от хората. Виж той какво ще ти каже. Много ми е приятно, че след часове моите думи ще бъдат в предаването на кафе, където ще бъде и бати Маги. И за да му кажа и най-вече да му пожелая. Маги, да си много, много здрав, защото си достатъчно млад, за да очакваме от теб още чудеса и неповторими неща в телевизията и киното. И да кажа на всички онези, които гледат предаването, че Маги, освен безкрайните добродетели, които притежава, има и едно качество, което е характерно за много малко хора от шоу-бизнеса. А то е неговата мъжкарска искреност. Когато и да се е появил пред камера, било то в журито на КАП, в интервюта, като това, което ще бъда и аз участник, той винаги вдъхва доверие и вяра, и хората му вярват. Това са неща, които не мога да се научат и да кажа, аз от днеска ставам много искрен. Това е вътре в душата. И Маги има това качество и то не е много често срещано в хората от нашия бранш или изобщо в бизнеса. Защото някак си не е естествено да си добър човек, да си искрен, да си мъжкар и в същото време никога да не лъжеш.
да си точен в отношенията си с хората. Там някъде е зародиша на нашето приятелство и аз съм много щастлив, че днес имам късмета да бъда с моите думи в предаването за магия. Освен това, искам да кажа нещо, което е една характерна случка, която ще допълни представата на хората за него. Той е много голям почитател на рок-н-рол. Преди година и половина имах концерт в Арена Армеец. Аз не съм го видял, но половината зала във Фейсбук и моите познати, които са били на концерта, всичко живо коментира, че Маги Халваджиян, голямата личност Маги Халваджиян, който всички познават и са респектирани от него, се е качил на стола и през цялото време си е клатил дългата коса и е мяткал ръцете от удоволствието, което е изпитал, когато аз бях White Snake в този концерт. Много ми е тъпло, че когато съм бил на негови празници и той ми е поканил да изпея нещо от нашата музика, от хардрока, с който израснахме, аз не съм бил винаги готов. Затова, вместо да го моля за нещо, му обещавам, че когато и да бъдем заедно в неформални срещи, като празници, рождени дни и партита, никога няма да пропускам да го поздравя с нещо много яко на Whitesnake или Deep Purple. Кофял си на концерт на Веско Маринов. Веско винаги... Представам си от аз, твоята коса е много лесна да стане с моите не толкова, защото има Веско ме изненада на този концерт. Винаги, когато Веско има концерт, ми изпраща покана. Тя винаги е лична, винаги е придружена с писмо, в което той ми е написал някакви толкова мили неща, толкова хубави неща, защото всички ние живееме, знаеме в какво време, гледах ви преди малко, говорихте за агресията, и когато чуеш хубави думи, и ти връщаш хубави думи. Това е нормално. Въпросът е, че ние чуваме обикновено лоши думи и връщаме лоши думи. Такъв стана бита ни, така живеем. По някаква причина, няма да я анализираме в момента, но винаги, когато Веско ми изпрати тия покани, аз отивам на неговите концерти, защото винаги съм казвал, за мен е Веско Маринов един от примерите за това как вместо да плачеш и да се оплакваш, просто си свършваш работата. Не знам дали знаете, но Веселин Маринов има между 200 и 250 концерта годишно. И когато някой музикант или певец дойде и ми се оплаква, че няма работа, че колко му е тежко, аз му казвам, има три примера, които ще ти дам, за да спреш да се оплакваш. Единият е Веселин Маринов, другият е Любо Киров и третият е Криско. Тези хора правят бизнес, правят пари, правят концерти и не се оплакват и не спират. Ако те могат, значи и ти можеш. Музика, ето, виждаш, ето, различна може, музика, да. Щом те могат, значи и ти можеш. Спри да се оплакваш, намери начин как да си свършиш работата. Веско е един от тия хора, които той не спира, не спира и не спира. Отдавна може да е спрял и да си почива. Не го прави. Той просто е на сцената, непрекъснато и прави това, което обича. Гледам кадри от... Да, и между другото, на концерта в Арена Армеец, аз се изненадах, защото аз не знаех, че той ще пее такова нещо. И аз седа на стола и изведнъж той казва, сега ще ви кажа какво пеех в младите си години. И прасна едно парче на Whitesnake. Не можах, аз не можах да издържа. Качих се на стола, естествено, и дигнах ръцете и размятах коса, защото... толкова рядко се случва вече някой да те изненада приятно. Обикновено неприятни са изненади. За съжаление, може би такава ще е следващата магия, защото сега ще чуеш едни роднини, хора, които, с които работиш, но малко упрек към теб има. Гледай. Ами, здравей, тук сме с Лили. Лили си търси хора и беше ни хрумнало да вземем да ти я подарим на теб, защото това е едно страхотно кученце. Обаче се сетихме, че твоето кученце Ария надали ще е много доволна от тая идея, така че може би ще разчитаме някой друг да я открие тази Лили, виждайки я по телевизора утре. Аз не се притеснявам за Лили, защото тя е прекрасна и съм сигурен, че ще открие своя човек. Но това, което ме занимава напоследък е, че въпреки прекрасните почивки, които изкарваме заедно в Италия, разбирам от българските медии, че си купил замък в Тоскана.
Мисля, че е редно за приятели, каквито смятам, че сме, да бъдат поканени и да се насладят малко на този замък, а не да сме принудени да наймаме къщи и какви ли не неща. Не знам защо това се е случило по този начин. Да, също другото, за което се чудим е, отново информирани от достоверни източници, български сайтове, творци на невероятни новини, може би трябва да ги наемаме за сценаристи, мисля си аз, макар че малко им куса и географията и грамотността, но така или иначе тези хора са установили, че ти вече си станал притежател и на имение на Малдивите. С езеро. Да, сега въпросът, който възниква е къде успя да намериш езеро на Малдивите към имението и... Още по-важният въпрос отново, защо скри този факт от нас, защо ние не сме видели още това езеро, кога възнамеряваш да ни поканиш на езерото? Маги, аз тук се включвам. Защо уж сме приятели, найеми къщи, вместо добре, да ни поканиш? Да, аз ще бъда директ, абсолютно отклонен, ще попитам, защо по дяволите се занимавате с жълти глупости? Пишат непрекъснато какви ли не неща. Помните ли? Ти не помниш. Чакай, може би бе, помниш. Гърдич, преди 15 години само... бяха написали, че съм направил в Априлци хотел за гейове, защото съм адски хитър, аз арменец и съм усетил, че гейовете няма къде да се срещат и съм им направил хотел. Е, имало малко неприятности, защото в Априлци в центъра се чувало нощем, се чували стенания от хотела и жителите на Априлци били леко възмутени от тази. Виж сега, не се плъзгай така по това. Жълтата преса си е жълтата преса. Къде вярваш, къде не вярваш на нея, но освен Асен и Яни, тук има и други хора, които те познават доста добре, които виж сега какво ще те попитат също. Бонджорно, падре! Извиняваме се, че е малко шумно тук, но е доста предпълнено с хора. Ние имаме един въпрос към теб, тъй като скоро четохме, че имаш много имоти. Имоти и... Огромни замъци. Замъци, да, в Тоскана и Италия, изобщо и с Малдивите също. И решихме да тръгнем да ги търсим. Достигнахме само до тук и удряме на камък здраво. Така че въпросът ни е... Къде са тези замъци? Да. Къде? Къде? О, Господи, вие тая тема сте я фанали да се занимавате с нея. Всъщност, аз винаги съм смятал, че жълтите медии, на практика това им е работа. Трябва да се измислят глупости, за да има. Но всъщност, в случая това не е тая статия, която всички цитирате тук. Всъщност, тя не е просто, защото не са имали какво да правят и е трябвало да измислят някакви неща. Първо, че в нея е пълно с глупости страшни. Значи няма как да си купиш нещо на Малдивите за 1 милион, защото такова нещо няма. То не съществува. Първо, че там вили не се продават. Там може да си купиш остров. Остров, да. Да. Такива, значи най-малко, когато пишеш глупости, трябва да се информираш малко, все пак, за да звучи достоверно. Замък за 1 милион в Италия. Тоскана. Намери го този замък. Искам да видя как ще го... За 1 милион. Както и да, не ми се коментира такива неща, защото това са глупости. И те, смисъл за всеки мислещ човек, разсъждаваш нормален, нали, е ясно, че това са глупости. В случая, обаче, понеже един много добър мой приятел ми се обади също по повод тая статия, прочетах я. Всъщност ти целта на цялата тая статия, разбираш ли? Аз мога да ти я кажа, но ти разбираш ли? Там има едно последно изречение, с което тя завършва. Не, аз не съм чела да ти кажа сега. Разбирам за замъка и съм възмутена. Аз се прочетах с нощи и ще ти кажа какво пише. Най-отдолу пише за някакъв последен апартамент, който Кремена е купила и обзавела, което всъщност е пълна лъжа. Също, за Кремена, но този апартамент, знам, но този апартамент стоял в момента ремонтиран и празен, въпреки че в България има толкова бездомни хора. А да им построиш апартамент, не, да задеш да ги покажеш. Не, скъпа моя. Това се казва едно просто нещо. Аз този филм го играх на времето, когато с другата голяма телевизия, преди 8 години, влезахме в разни филми. И тогава целта на тия неща е да бъдеш дискредитиран. Знаеш ли какво правят? Правят един много хитър номер, който е си ченгеджийски номер и той е много прост. Когато не могат по никакъв начин да се преборят с тебе, те се опитват да те дискредитират. И наблягат на едно много просто нещо. Българина, който си казва, абе, той е уше пич, уше готин, обаче е пати, богатото копеле, толкова хора седат без пари. Това е целта. Да. Винаги, когато трябва по някакъв начин да те омаскарят,
Те вадат картата с това, че имаш пари. Това е. И в момента тая работа тече и аз по никакъв начин не я обръщам внимание. Ще ти обясня защо. Защото за мене винаги е било важно едно нещо. Какво знам аз за себе си? Кой съм аз? И гледайки се в огледалото, дали знам, че моралният ми компас е на правилното място. И когато той е там, всякакви хора, какво пишат и какво изобщо не ме интересува, живея си много добре поради тази причина, защото тези неща не ме вълнуват. За мен е важно и аз какво знам за теб, но сега виж, може би най-хубавото нещо, което ще видиш днес, гледай. Въпрос специално за теб. Кога ще отидем на морето? Кога ще се муркаме под морето? Той просто... И него, съм го научил, че трябва да ходим на морето и да се гмуркаме. Ама аз съм свидетел, Маги, ако не си ти, това дете море няма да види. Ами ще види, те и майка му и баща му обичат морето. И баба му обича морето. Не, аз съм свидетел, само ти, това дете, такива грижи, но аз не съм виждал друг да хвърля за мучето си. Ами, не съм чак па най-грижовния дядо. Въпросът е, че много обичам с него. Нали знаеш, децата са... откриват всеки ден света. Аз толкова обичам да виждам, когато той открива нещо. Ама обичаш, затова, как да не обичаш маска? Затова го вода, викам, айде на морето. И даже маска му търсят такава, да може всичко под вода да го уча, да е много мала кошка. Знам историята с мемуарите, хищ не се шегувам, ти наистина си най-преданият дядо и аз. Обаче по тая тема има някакъв спор, аз Бубето искам къде е да покана. Бубе, ела, моля те при нас. Ела, влез, защото аз знам тя какво мисля, аз не съм съгласна. Аз смятам, че ти си най-вълшебният дядо на света. И никой това дете не го гледа толкова, колкото Маги Бубе. Нали? И да. Така ще я да пише в мемуарите. В мемуарите ще пише как този дядо е отгледал това внуче и благодарение на него. Седна до теб ще го нападаме ли или... Да, не, да, бе, седна при теб, ако ти... И двете са от другата страна. Искам да се чуя истината по въпроса сега, не е ли така? Маги има едно режисьорско качество, пренесъл го много умело вкъщи. Така си дофантазира историите, че те добиват изведнъж някаква съвсем друга фактология. Такива легенди има... Вярват в тези истории. Вярва, той самия обаче си вярва и до толкова си вярва, че убеден, че някакви неща са се случили съвсем на друго място, с съвсем други хора. Толкова пъти ги е разказал така вече, че те започват да живеят някакъв съвсем нов живот. Между другото, това е качество на гениалните хора. Те се създават собствена реалност, в която си живеят и затова се чувстват добре. Ма разбира се. Последната такава легенда, която тръгна сега от Италия, ако помниш, къпеше Еди в басейна. Не взема кафтишкана, но на Ед басейн. И почна да му обяснява сега, виж как дядо те гледа, дядо, добре, че е дядо да те изкъпе, а дядо, ако не е ти вода, няма да видиш. И така вече се завихри в 15 минутни разкази, че заяви, че да, един ден в мемуарите ще пише как Маги е отгледал Еди. Не, дядът е отгледал казах, Еди, който го вижда два пъти в годината, мили. Не, казах му на Еди, дядо, ти ще пораснеш някой ден, ще стигнеш далече в живота си, ще направиш хубави неща. В този живот ще напишеш мемуари и в тях ще напишеш, че си отгледан от дядо си. Добре, че е дядо. Това се вменява и ще продължава в годините и Еди накрая ще порасне и ще повярва, че това е да, така, разбираш. За съжаление, истината е, че толкова бързо расте той, толкова няма време, Маги, за него, че дори когато остава в нас, това е в седмицата поне за ден-два, което ми е, на мене ми е лично много недостатъчно, но нашата работа е ужасна. Дори когато вкъщи той е с телефона, с мейла, чете, както знаем, мъжете правят знам, едно нещо, така, да. Не като жените, да. Които нали, аз мога да говоря с него. Телефона, могат мейл, да правят едно могат нещо. Да правят те не едно могат нещо. Да правят три неща, както да. Жените, които са... Значи ние не можем да мерим с жените, това е ясно. Така, и той, нали, едко 15 пъти казва дядо, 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 и докато аз не кажа дядо, той се обръща ще въобще. А всъщност истината част не чувам. Аз, когато правя едно нещо и кремена така, тя ми говори нещо, аз си мисля, че тя си говори по телефона, да, нещо, не разбирам, което че трябва да правиш е Еди. Трябва не, да правиш Еди. Това е полусенгът. Да го питаш нещо, ще за сега питам. Му става към да, ти нищо не питаш. Ами, понеже какво ли не съм те питала... Ще ме питаш тук по телевина, има крайна сметка искам и аз да разбера...
имаме ли замък в Тоскана или нямаме? Не, аз това, бе, защо се занимавате, бе, вие с... Не, защото, чакай, аз съм адски засегната. В тази статия пишеше нещо, което мене ме потресе. Не знам кой от всичките замъци, но бил обзаведен в руски стил, а не в рустик. Защото този, който е написал тази статия, дори не знае какво е рустик, може би даже е преписвал от някъде. И руски какво подяволите е рустик? Значи, може би... Е, руски стил, като аз изключително засегна и се причисна. Не за първи път се пишат подобни неща. Защо сега сте се фанали? Аз не мога да разбера, се занимавате с тази глупост. Защо? Защото знаеш, че... Мен до година мен, в замък ли ще ходим да почиваме или ще нямаме пак къща? Тук в последно време покрай господари на ефира се завъртяха такива неща. Такива хора излезаха да говорят, да приказват някакви глупости, че хора, да сте ме чули да го коментирам това нещо, това е... Достойно да коментирам, че хората, които коментират тия неща. Не е така, трябва да се коментира, за да се каже истината. Първо, ти си набеден, че си извадил 4 милиона, примерно, минимум евро. Второ, хората седяли бездомни, а ние държиме празни имоти. И трето, руски стил, по дяволите. Мисля, че това те е жегнало най-сетко. Много е жегната, бобето. Да те попитам и аз нещо, Маго. Да, скъпа Маго. Един път в този живот трябваше да влезеш в магазин да ми купиш един парфюм. Толкова сърдечна молба беше и не го направи. Как не ви е срам? Това ли си и казвала, че не са... Как? Мога да кажете такова нещо? Не, просто каза, не ти е купил парфюм и аз в три магазина ходих. Ти влезах в три магазина? Влезах, защото кремена ми каза. Единия е за мен и другия е за Гала. Моля те, намери го. И на трите места ми казаха, че това, което искате, го няма там. Той е изключително отговорен. Провери на двете летища. Ти каза, че не го е намерил и аз реших, че не е влязал още в магазина. Влязал, проверил, провери в местра, където беше. Няма го насякъде този парфюм. Да. Отговорен е, потърси го, нямаше го. Аз ще ти го обещавам. Казаха, че в Милано може да се намери в Венеция и в Дубай. Защото бубето, на която втори и дом са магазините, ти не искаш да чуеш и да припадеш. Няма значение дали трябва да купиш някаква храна или нещо друго, не влизаш в магазин. Ма на кремена това и е работата. Така е. Мисъл, добре, аз не казвам, че го прави за удоволствие. Тя с крайно неудоволствие го прави. Обаче... Той в магазин не знае къде се намира безалкохолното, къде се продава хляба, къде той такива магазини дори не ходи. Не. На мен това не ми достава удоволствие. Аз не искам да влизам в магазин. Как бе, маги, нали трябва да се облечеш, трябва да се нахраниш. Беше едно. Кремена ме облича и ме храни 30 години. Как сме се спретнали в каренца, без въобще да знаем. Той в един я грех. Обявате ме в някакви страшни грехове, че не съм ходил в магазин. Аз не понасям магазини. Какво искате да ви кажа? Защо трябва да си го причинявам това нещо? За мен това е губене на време и аз не искам да хода по такива места. Той за това до ден днешен говори на едко се, но е на месец и половина бебе. Той е на почти 4 години. Той има едни реплики. Аз и на бебе така му говоря. Аз периодично го информирам. Маги Едия на 2. Маги Едия на 3. Защото с него вече може да се говори като с голям ученик, но той си говори за някакви бебешки работи. Той си остава бебе за това. Маго, моя съвет на финала. Просто влезе в един магазин за замъци и купи един замък да му се не види. Да отидем другата година. Да. Добре, да кажем само, че вие в момента раздувате една фейк новина. Искате ли да ви го кажа? Значи, ако се бориш с фалшивите новини, не ги раздуваш. Аз във Фейсбук, като видя, че някой е споделил фалшива новина, защото то е елементарно да видиш името на сайта и заглавието, и просто ги блокирам тия, защото... Борбата се заключава това да кажеш, че новината е фейк. Не. Не да я подминаваш. Не, игнорираш всякакви такива глупости, не се занимаваш. Не били фейк новини и рекламите, затова трябва да се случат. Аз ще ходя ли или продължавам след рекламите? Ще ходиш, да, но с оговорката, че все пак ще потърсиш някой запах. Аз лично не казах толкова много неща, имах да казвам. Маго Арменец.